Благодаря, уважаема госпожо Председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Каракачанов, в международните отношения, освен международното право, има и международни реалности. И не случайно и в ООН, в организацията на ООН, има държави членки, т.е. всички държави по принцип са равни, имат равно право на глас, но има и определени държави, които са малко по-равни от другите. И те са тези, които са постоянни членки на Съвета за сигурност. Така че дори в международното право понякога се отчитат реалностите такива, каквито са, че някои държави имат едни права, други имат малко по-разширени права и възможности да влияят на международните отношения. И затова аз пак призовавам да бъдем по-прагматични и наистина, както вие правилно призовахте всички, да отстояваме българския национален интерес, а не да се занимаваме с някаква криворазбрана принциптус и да се изявяваме като съдници на световната справедливост, кой е крив и кой е прав в геополитическите конфликти. Искам пак да ви напомня, че България точно се намира в такова положение, че тук наистина, ако ние не сме в челните редици на общите усилия в рамките на Европейския съюз да се реши час по-скоро и час по- и възможно най-безболезнено тази криза, ние наистина рискуваме не 5 милиона, не 50, 500 милиона евро да отделим от бюджета, пак няма да стигнат да се справим с евентуално бежанска или емигрантска вълна, която, ако тя тръгне през България. И както има една сентенция, България може би има късмета или щастие в нещастието да бъде достатъчно бедна и т.е. непривлекателна, неатрактивна за тия бежанци да желаят да останат по-дълготрайно. Но въпреки това, дори само ако тръгне една вълна транзитна през България, това ще създаде огромни проблеми на и без това едва кретащата ни икономика. Що се отнася до това дали желаем да се харесаме или не на някой извън България? Не. Ние от Движението за права и свободи винаги сме искали да отстояваме интересите на нашите избиратели, на българските граждани, които гласуват за нас, и разбира се да отстояваме българските национални интереси. Нас не ни интересува дали ще се харесваме в тази или онази столица и никога не сме страдали от някакви подбуди други, освен тези. И затова сме тук днес и не отиваме да удряме чело в килимчето, за да се харесаме на този или онзи управник. Благодаря. Думата има господин Ерменков.